Здравейте всички! Това ще бъде нещо като видео с моите впечатления за Deagle в CSGO. Защото всички знаете, че в 1.6 това беше най-силният пистолет като цяло и почти всеки играеше с него като второ оръжие. Независимо дали ще го играеш с МК или с АВП или с каквото и да е, просто супер много хора го играеха. Но в CSGO Deagle е много много по-труден и когато стреляш с него трябва да седиш на едно място и трябва да си много концентриран, много спокоен и да не ти трепери ръката, защото в момента, ето както виждате, направих два One Deagle в този рунд. Ако сте забелязали, убих двама човека с един куршум в главата, това се нарича One Deagle. Deagle е изключително точно оръжие с първия куршум и вече тук започна да ми трепери ръката, защото не съм чак толкова спокоен и виждате сега този пич. Можеше да го убия с един куршум, но на мен отне няколко куршума за да го убия. Все пак се радвам, че и той беше с Deagle и просто е по-слаб играч от мен с Deagle. И успях да го убия. Ето виждате, тук вече убих 4 човека на пистол рунда с Deagle. И тук вече топ чага, е, видя го. Спотна го, обаче тук ръцете ми треперят вече на копеле, разбирате ли. Просто под доста голямо напрежение и не успях да ги кочна едно в 5 с Deagle, но за много малко, за много малко. Понякога дори ми се случва, когато съм с някакво друго оръжие, да не мога да се концентрирам толкова и просто вадя Deagle, показвам се, бам, един куршум и пича просто умира и рунда приключва и печелиме. Защото като извадя Deagle ми е много по един вид спокойно, защото знам, че ми трябва един куршум. Ако съм го оцелил вече в тялото с калашник, знам, че само един куршум ми трябва да го убия, защото взима 47 демидж в най-лошия случай. Все пак, ако го оцеля в краката, взема по-малко. One Deagle отново. Всички тези кадри, които сега ще ги видите, съм ги правил в рамките на 2 компетитив мача, не повече, 2 компетитив мача и както виждате доста играя с Deagle. По принцип не играя чак толкова често, просто в тези компетитивки реших да играя с Deagle, иначе играя повече с АВП, с калашник, семка, но когато нямам пари, вместо да форсвам с тек 9, форсвам с Deagle, защото просто когато съм много спокоен, наистина добре го овладявам и като някой скочи във въздуха, мога да го уловя, например, е така. Виждате? Все едно с АВП го фликвам. И вместо го стрелям с АВП или с нещо такова, просто с Deagle, защото ми е много по-бързо. Като цяло Deagle, ако изстреляте първия куршум и стоите на едно място и го целите точно в главата, шансът да отиде точно в главата е доста, доста голям. Така че влезте в Deathmatch, аз играх доста време с Deagle в Deathmatch, за да мога да го схвана и наистина трябва да съм много спокоен. Ако сте играч, който не може да е спокоен, просто няма да стане това оръжие за вас. Просто това оръжие е за хора, които могат един вид да са като коментатори на голф или на... Как беше това? Или на билярд, точно. Е толкова спокойни трябва да сте, докато играете с Deagle. Не съм някакъв чак такъв експерт, просто ви казвам впечатленията ми относно това оръжие, някои неща, които могат да ви помогнат да го използвате, защото наистина много много малко хора го използват Deagle, защото е труден като цяло. Но ако аз преди всяка компетитивка играя 1-2 Deathmatch-а само с Deagle, не играя Deathmatch с други оръжия. И това наистина много ми помага, докато играя с други оръжия също да съм много спокоен и да се контролирам. Защото Deagle е просто оръжието за най-спокойните хора. И според мен е най-трудното оръжие, което всъщност може да бъде полезно в играта. Защото, да, тежката също е трудно, но като цяло тежката не ти е полезна по никакъв начин в играта. Нали, не говоря за негева, за тежката, да, тъпо тежката. Не. Тук се опитам с АВП да го пикна. Да, Deagle не е чак толкова точен, колкото АВП-то. Нормално, нали, защото нямате скоп. Но ако схванете самия начин, по който стреля Deagle и знаете как да заставате, как да седите на едно място и на какви ъгли да чакате, ще ви бъде просто много полезно оръжие, защото например сега в момента на този ъгъл, ако чакам с МК и може да не съм чак толкова концентриран, няма да се концентрирам чак толкова върху, точно върху главата, да, ще се концентрирам върху главата, но няма да знам, че ако пропусна един куршум, пича ще може да ме убие. Докато съм с Deagle, знам, пропускам куршума в главата и пича ме убива най-вероятно в момента. Вижте, това е супер голям късмет тази ситуация, че имаше мой човек, който да ми асистира, да ми помогне да ги убием тия двамата.
Защото пропускате един куршум с дигъла в 1-2 и просто сте до там. О, АФК-то губих много лошо. Искам да напишете в коментарите вашите впечатления от това оръжие. Какво смятате вие? Дали го използвате? Дадете някакви полезни неща за хората, които искат да се пробват да се научат да играят с дигъл. Защото според мен за $700 това оръжие е супер имбавото. След като го научиш, след като играх 1-2 месеца deathmatch почти всеки ден с дигъл и започнах да схващам идеята. Както забелязвате в тия клипове, горе-долу съм схванал идеята на дигъла. И по принцип втория куршум на дигъла също мога да го контролирам. Втория куршум на дигъла също може да се контролира. Ако сте забелязали, правя по два изстрела понякога, не само един изстрел. Защото след като ударя първия изстрел, знам, че втория изстрел ще... Не знам как точно да ви го обясна. Просто застанете срещу стената и направете два бързи куршума с дигъл и вижте за какво става въпрос. Интересен факт е, че за да ви е абсолютно точен и втория куршум с дигъла, трябва да измине 1 секунда и 62 стотни. Ако измине по-малко, втория куршум няма да бъде абсолютно точен колкото първия куршум. Затова гледайте горе-долу да си броите секундите, когато стреляте, ако искате да правите красиви лан дигове, които да бъдат много точни и много добри. Но, разбира се, ако дигъла не е за вас, винаги може просто да вземете една М-ка и да си вършите работата с М-ка. Защото е много по-лесно и всъщност е оръжие, което се използва доста повече. Дано да ви е харесало клипчето, напишете в коментарите какво смятате, дали дигъл е полезно оръжие, дали ви харесва, дали го ползвате, дали аз се справям горе-долу в използването му, защото от доста време се старая да го науча как се играе и ме интересно вашето мнение относно играта ми с дигъл и искам просто да ви чуя. Та, това беше всичко от мен, надявам се да ви е харесало клипчето, съжалявам, че не качвам, но знаете, баба ми е утре ден, но клипа ще го кача по-натам. Но да, заради баба ми, заради завършването и всичко няма клипове, но ще се старая от юни месец да качвам по-често. Това е всичко от мен и чао, приятели!